куче, но досега не си имал такова, това видео е за теб. Ето трите най-подходящи породи кучета за стопани без опит. На трето място се нарежда пудел. Изключително интелигентен, активен и много лесен за обучение, стига да му отделяш необходимото време. Освен това, почти не миришат и не пускат много косми, а казват дори, че козината им е хипоалергенна, което е супер за хора с алергии. Само не забравяйте груминга. Породата има 3 размера. Стандартен, мини и той. От малък апартамент до голяма селска къща има пудел за всеки дом. На второ място е кавалер Кинг Чарлз Спаньол, един от най-нежните и социални домашни любимци. Истински сладури. Обичат да са до хората и се разбират чудесно с деца и други животни. Обучават се лесно и са много кротки. И не на последно място, не са сред най-активните, затова са подходящи за живот в апартамент. И най-вероятно няма да изненадам никой, но първо място заемат Голден и Лабрадор ретривъри. Истинска класика. Умни, добродушни и изключително лоялни. Обичат децата, другите животни и всички живи твари на планетата. Научават команди много лесно и винаги искат да угодят. Идеални са за семейства, активни хора и общо взето всеки, който иска весело и лоялно куче до себе си. И запомни, няма перфектна порода, има перфектно куче за теб. Сподели с нас, коя порода би избрал ти.